Здравейте, Агутки. В момента сме на Централна гара в Пловдив и вижте, сега аз тръгвам с Лаки Антрал. За това тук, вижте какъв перон, понеже гарата ремонтират, са сложили някакви железа и те би трябвало да са перон. Ето, това е перона на гара Пловдив. Ето, тук би трябвало да е влака за Асеновград, сега да дойде. Там има някаква чекалничка. Това е влак Янтра. И буквално исках да видите перона. В смисъл, перон ли е според вас? Интересно е все пак. Добре са го измислили, но иначе добре се е направила гарата за сега. И ето всеки момент аз тръгвам. Смисъл, о, добре, тръгваме. Яко бързо, тръгваме. Добре, тръгваме. Дайте палец нагоре, се абонирайте за канала. Чао!